Здравейте, аз съм Георги и днес ще ви дам съвети как да си направите профилът в Work.with Me по-атрактивен. Първо ще започнем с избирането на профилна снимка. Така хората ще се запознат една идея по-близо с нас и ще виждат с кой всъщност работят. Профилната снимка е хубаво да е с високо качество и да е по-професионална, а не да сме с приятели в кръчма. Може да избереме корица за нашия профил, така той е малко по-креативен и малко по-свързан с нас самите. В портфолиото добавиме само единствено наши авторски снимки, така хората могат да се запознат с нашия труд, нашите умения, как ги имплементираме в работния процес и да преценят дали това качество е достатъчно за техните нужди. Приемете профилът като вашата визитна картичка, с която се представяте пред работодателите и естествено, че искате вашата да изпъква над всичките. Затова е важно да се добавят хубава профилна снимка, корица, която кореспондира на вашите умения или на вас като човек, портфолио с авторски снимки, както и езици, които говориме и нашите умения. В този случай съм добавил SEO анализ, маркетинг стратегия и брандинг. Също много важно е да добавиме нашето образование, като пишеме къде сме учили, каква специалност сме завършили и периода на нашето обучение. И също добавиме някакъв документ като удостоверение, че сме завършили това образование. Много ви благодаря за вниманието и ви пожелавам успех!